за новата песен на Боби от легендарното дуо Авеню. Ще стане брутален клип. Защото работим с кой? С Петю Станков. Окей, чао! Хей, ти прости ли на себе си всички вини, неизказани истини, скритите мисли и дни, в които пак затваряше само очи, неутешим. Хей, ти откри ли път, по който да продължиш? Петю, на монитора за камерата правил колко е дълъг? Тук ще стигне ли до масата? Ще стигне, масата ще преместим. Тъмнината на своята нощ със светлини. Я ми да е тия 50 лева. Данък ли ти ги? Да. Боби, като си готов да те понащрака малко, да снимки. Надеждите от мечтите ни са изваяни. Ще намериш откъдето да изкрещиш, благодарен за всички свои надежди и дни. Ще изваеш там всички тези неща, за които ти си мечтал. Общо взето гониш профилни снимки, ти мек си представи кадрите да са от брада, даже може леко отрязана глава отгоре, но като цяло много близки, как се мажи, как се размазва тук ръцете, мръцете, да стане брутално. Много яко става. Надежди